На практика всичко, което днес наричаме модерен изкуствен интелект, помислете си, ChatGPT, Midjourney, всичко това тръгва от една единствена, гениална идея. Да, ама как една машина успява да премине от просто един низ от думи към истинско разбиране на контекст, на нюанси, на смисъл? Ето това е фундаменталният въпрос. И точно отговора на този въпрос отключва революцията, в която живеем днес. И отговорът, оказва се крие в една единствена научна статия от 2017 година. Това е момента, в който всичко се променя. Това е цитат от самата статия. Публикуване от изследователи в Google, а заглавието й казва всичко. Attention is all you need. Вниманието е всичко, от което се нуждаеш. Статията представя една напълно нова архитектура, наречена Transformer. А идеята й е била, направо радикална. Просто да се изхвърнят старите методи и да се заложи всичко на една единствена концепция – вниманието. Добре, нека се потопим в това. За да усетим колко революционно е било това, първо трябва да се върнем малко назад и да видим как изкуственият интелект изобщо разбираше език преди 2017. Предишните модели, като така наречените рекурентни невронни мрежи, са обработвали езика последователно, буквално дума по дума, отляво надясно. Звучи логично, нали? Все пак така и ние четем. Само че това се оказва, че създава един огромен проблем. И тук виждаме сблъсъка на два свята. От едната страна имаме стария подход – бавен, последователен и, което е най-важното, доста забравящ. Тези стари мрежи просто са се задъхвали при по-дълги изречения, докато стигнат до края, споменът за началото вече е почти изчезнал. А от другата страна е новата революционна идея – да се обработи всичко наведнъж, несравнимо по-бързо, паралелно и с поглед върху целия контекст едновременно. Аналогията е страхотна. Представете си, че четете през ключалка, виждате самото една дума. Бързата, после кафява, лисица, всяка нова дума избутва предишната. И накрая, какво беше в началото? Ето това е проблемът в съвсем ясен вид, пълната липса на обща картина. И така, как се решава този проблем с ключалката? С един механизъм, който всъщност е съществувал и преди, но никой не се е сещал да го използва по този начин. Ключовата дума тук е внимание. Въпросът, който изследователите си задават, е колкото прост, толкова и гениален. Ако един модел можеше да погледне всички думи в изречението в един и същи миг. Вместо да чете последователно, да види всичко наведнъж и сам да прецени кои думи имат значение една за друга. И това ни води до сърцето на идеята, така нареченото самовнимание или self-attention. Това е механизъм, който позволява на модела да създаде нещо като паяжина от връзки между думите. Например, ако имаме изречението «роботът не можа да вдигне топката, защото тя беше твърде тежка», механизма на самовнимание веднага разбира, че тя се отнася за топката, а не за робота. И това става като директно се претегля връзката между думите, без значение колко са далеч една от друга. Ето тук е радикалната стъпка. Преди тази статия, вниманието е било просто помощник, добавка към старите рекурентни мрежи. Гениалното в трансформера е било да се каже «махаме всичко останало». Изхвърляме старата, бавна част и изграждаме цялата архитектура само единствено около тази мощна концепция. Добре, идеята е ясна. Но как работи това на практика? Как точно моделът използва това внимание, за да извлече смисъл от текста? Механизмът използва нещо наречено заявка, ключ и стойност. И най-лесно се разбира с една аналогия. Представете си, че всяка дума е посетител в библиотека. Тази дума, да я наречем заявка, иска да разбере кои други думи в изречението са важни за нея. За да го направи, тя поглежда към етитетите или ключовете на всички останали думи. Когато намери съвпадение, тя извлича същинското значение или стойността на съответната дума. А сега си представете, че това се случва за всяка една дума в изречението и то едновременно. Но става дори по-добре. Трансформерът не прави този анализ само от една гледна точка. Той използва така нареченото многоглаво внимание. Представете си не един, а цял екип от, да кажем, 8 експерти, които гледат едно и също изречение. Първата глава следи за граматиката. Втората търси кой какво прави. Трета се фокусира върху по-абстрактни смислови връзки. Накрая всички те събират откритията си и резултатът е едно невероятно богато многопластово размиране на текста.
Тук обаче възниква един очевиден въпрос. Щом моделът вижда всички думи наведнъж, откъде знае техният ред? Все пак, мъжът ухапа кучето е съвсем различно от кучето ухапа мъжа. Решението е колкото просто, толкова и елегантно. Преди да започне анализът, към всяка дума се добавя малко допълнителна информация, нещо като номер на страница или пореден номер. Това се нарича позиционно кодиране и то просто казва на модела тази дума е първа, тази е втора, тази е трета и така нататък. Добре, значи имаме една брилянтна на теория архитектура. По-бърза, по-ефективна, способна да обработва всичко паралелно. Но големият въпрос остава. Работеше ли по-добре на практика? За да проверят това, изследователите са го изправили пред една от най-трудните задачи по онова време – машинният превод. И резултатите? Ами те не са били просто добри, били са революционни. Нека видим самите данни от статията. Качеството на машинния превод се измерва с метрика, наречена BLU. Колкото по-висок е резултатът, толкова по-добре. Години наред, най-добрите модели в света са се борили за да достигнат резултат от 26,3. И тогава се появява трансформърът и отраз постига 28,4. И го правиш част от изчислителните ресурси. Скок с цели 2 точки по скалата BLU. Може би не звучи като много, но в тази сфера това е направо земетресение. Такъв напредък обикновено отнема години на малки постепенни подобрения, а тук се случва с една единствена нова архитектура. Графиката го показва най-добре. Трансформърът не просто се е наредил до най-добрите. Той е поставил изцяло нов стандарт за качество. И всичко това, докато се обучава по-бързо и по-ехтино. Това е било абсолютен пробив. И наследството на тази статия е буквално навсякъде около нас днес. Тя е двигателят, който задвижва големите езикови модели, които всички познаваме. Тя отключи възможността за масивна паралелизация, без която днешните гигантски модели просто не биха били възможни. Тя реши един от най-старите проблеми – разбирането на контекст в дълги текстове. И в крайна сметка доказа, че за езика, както смело твърди заглавието, вниманието наистина може да е всичко, от което се нуждаем. Така че, в крайна сметка, какво е най-важното? Статията от 2017 не просто предлага по-добър модел, тя променя из основи правилата на играта. Като се осмелява да заложи всичко на една проста, но изключително мощна идея, тя отваря вратата към света на гигантските езикови модели, поставя основите на генеративния изкуствен интелект, който днес прекроява нашия свят. Това е силата на една единствена, но наистина революционна идея.